дори ние сме там, а нашите сърцата топти за България. 1989 година, 2 юли, пристигнахме в Швеция. Една жена, 2 деца. И там ни приеха държавата като мигранти, приеха там. И дадоха всякакви възможности да живеем, квартира, храна. Дори когато ни изпратя на друго място и там дадоха пари, за да се готвим ние сами да се купуваме от магазините. И видях, че там е съвсем друго нещата, в сравнение с България. Хората, уважението, посрещането, говоренето. И там много бързо разбрахме, че законите важат за всеки. Не при нас, като тук имаш голям човек, имаш нещо така отзад да те подкрепи, а там дори краля, ако няма да се че е крал, ако паркира колата си на грешно място, си получава наказанието, глобата, като всеки гражданин. Да те уважават, трябва да уважаваш. И чистотата в градовете, аз като дойда там, направо се ощащах. Няма фасове на улиците, хората, всеки познава, не те познава, всеки по улиците поздравява, здравей, здравей. Тук дори най-близките, най-приятелите някак си дърпат се да се поздравяват. Какво да кажа аз? Толкова години сме били там, толкова хора сме посрещали, толкова политици от ДПС-то, от Турция хора, от Азербайджан хора сме посрещали. Като дойдем в България, просто не ни казват здравей, здрасти. Или да спием по едно кафе, или да покажат някъде на събрание. Аз всъщност съм политик там 20 години. И тук не виждам този интерес хората и да ви кажа честно, могат да се съдят, но да се съдят, аз се казвам истината, никой един политик, който е дошъл в Швеция, всеки минал тук с мен да се срещнал там, някой да ме пита нещо, може една среща с представител на света или заместника, как го обслужват тук, как училищата, на какви условия са старите, нещо да вземат от там, да опит или да видят там и да докарат България да е по-добре. Дори тук, когато приказват нещо за Швеция, да се отварят много така и казват, другари, но тук не е Швеция. Аз се разбирам, че не е Швеция, какво казал на времето Тито? Тито казал така, за вас цял свят е отворен. Кой където иска там да отива, но да запомните и да знаят само едно. Когато се връщате обратно, или с пари, пълни с чанти пари, или с много добри идеи, като се върнете, трябва да дигнете Югославия. Няма така лесно обещание, като няма се изпълнява. Тук обещанието станало като сутрина закуска. При нас там не е така, разбираш, обещание, така лесно не се обещава.